Зоя, на днешното си заседание Земеделската парламентарна комисия обсъди предложението да се отмени изискването ведомствените бензиностанции на земеделските производители да бъдат свързвани с НАП. Какви са новините оттам? Точно така. Между другото, тази поправка в закона за ДДС внесе голямо напрежение сред земеделските производители, повечето от които отказват да монтират нивомери и касови апарати във ведомствените си бензиностанции. Днес новините от комисията са, че този въпрос се отложи за следващата седмица. Тогава ще има среща на всички браншови земеделски организации с финансовия министър Владислав Горанов. Разбира се, тогава те ще настояват за пореден път не само земеделските производители, но и ползватели на горска техника да бъдат освободени от това изискване. Интересно е обаче, че премиерът Бойко Борисов днес заяви, че няма да ги подкрепи и няма да отстъпи от това. Нека да го чуем. Това са над 1200 бензиностанции, по които няма нито са вързани с НАП, нито има някаква отчетност, че е скъпо да си сложат връзка с НАП. Горе-долу проверката показва, че около 5000 лева струва една бензиностанция да се върже с нашата система. Така че да ме извинят, но това не е сума, която може да ги спре, при положение, че ние 1,1 милиарда разплащаме. Да ме извинят, че не могат да сложат на ведомствените бензиностанции отчетни прибори. И така, диалогът между фермерите и правителството продължава и следващата седмица. Развръзката вероятно ще бъде тогава.